Добро утро! Тък му си пия кафето и обработвам някакви видеа. Въпреки че тези видеа вече ги има в TikTok, реших да направя една мини компилация, в която да ги събера трите видеа, а именно приготовлението ми за партито, самото парти и след като се върнах разпаковането на подаръците. Така че гледайте, надявам се да ви е интересно. Хайде да се оправим заедно за фирмено парти. Както знаете, аз имам фирма, от която част съм само аз, така че това няма да е моето фирмено парти. Всъщност отивам на фирмено парти на едни от партньорите ми, с които работя. Партито ще бъде във влак, което е малко странно, но в същото време много яко, тъй като аз много обичам БДЖ, много обичам да пътувам за влакове. Това ми е аутфита. Много яко. Вижте, отзад има камъчето до края, отпред не. Това е много интересно решение. Дали не е наобратно? Не е наобратно. Окей, така съм. Сложих си този пръстен, който си купих от празника на Еленския бут. И тези обеци, които нямам идея откъде са, обаче са много яки и мисля, че много се връзват. По принцип, не знам защо в главата ми беше останало, че това парти ще бъде с тематика 20-те. И идеята ми беше да съм с тази рокля, тъй като тя е доста 20-тарска. И снощи си направих ето това, което идеята ми беше, нали, разбирате концепцията. Обаче се оказа, че всъщност не е въобще такава тематиката и се радвам, защото е тук изглежда много странно и тук се дигат някакви косъмчета, обаче това ма кефи и ще си го нося някъде, някога. Много стегнато съм го направила. Ами аутфита и за да не замръзна, имам този пуловер, който ще сложа просто отгоре. Се надявам да мога да го сваля по някое време. Така ще бъда. Не знам колко добре изглежда, вие ще кажете, то вие нищо не виждате. Така. Имам тези, за да не умра от тут по пътя. За обувки ще сложа тези лоуфъри, въпреки че техните елементи са златисти, а пък тези елементи и това и пръстена са сребристи, мисля, че няма да се личи толкова много. И това пълтото, с което ще съм, по принцип имам светло синьо, обаче бях с него в гората и малко мръсно. Отзад виждате невероятни неща. Ще разберете скоро. Много яко. Трябва да ги нося по-често. Това е аутфита. Да. Чанта, нямам чанта. Трябва само да си взема чанта, която нямам никаква идея каква да бъде. Да, гриба ми е някакъв блестящ, с леки пак светло-сини акценти, но от очилата ми никой няма да. Може би се чудите как попаднах във влак с цигуларка и половината български инфлуенсъри. Нека ви разкажа. През септември получих предложение за съвместна работа от френския козметичен бранд L'Occitane. Обсъждайки детайлите около бижутата, които ще изработвам за тях, Евелина ми каза: "Хей, защо не дойдеш на нашето фирмено парти?" Зачудих се, но тя каза: "Ще бъде във влак от 1960-та", на което нямаше как да откажа. Влизайки във влака, направо ахнах, цялата украса с кутиите, лампичките, клонките от маслина, целият кетеринг, обстановката беше наистина вау. Както вече ви казах, имахме и цигуларка. Всички бяха облечени много тематично, направихме си много готини снимки. Хапнах си, получих подаръци. Като един истински инфлуенсър снимах невероятни видеа. То наистина има неща в готините. Наистина беше супер забавно и интересно преживяване, което със сигурност не се случва всеки ден. Благодаря на екипа на L'Occitane за поканата и разбира се най-вече за партньорството с бижутата, които изработих за тях. Ако все още не сте избрали коледни подаръци за вашите майки, баби, жени, предлагам ви да разгледате уебсайта и може би ще получите и някоя от моите бижута. До скоро! Тък му се върнах от първото ми инфлуенсърско събитие. И след като облякох своите неинфлуенсърски дрехи, е време да ви покажа с какво си тръгнах от там. Майка ми ме прати. Каза: "Вземи подаръци." И аз отидох, взех ги. Искам да кажа, аз ще кача отделен влог от събитието и ще ви разкажа повече. Обаче супер много се бяха постарали за цялата организация, за цялата декорация. Всичко беше толкова изпипано. Напитките, кетеринга, имаше момиче, което свиреше на цигулка хора във влака. Беше брутално.
Ако някой друг прави такива събития, поканете ме. Аз не съм инфлуенсър, но ще кача видео за вас. Това е нещо, което имаше на всяка седалка във влака с специални оферти. И погледнете, това е като билет направено от двете страни и е персонално. Написали са Резинкет и това ми е промокода. Целият им брандинг е такъв супер детайлен. И сега моят мистериозен подарък, който виждате, дори не е никак малък. Това не са някакви мострички просто, което пак не би било лошо. Това е подарък. Всичко е хубаво. Обаче искам да погледнете просто каква кутия. Искам ми се един ден и аз за бижутата ми да имам нещо толкова красиво, брандирано, специално за мен. Отваря се ето по този начин. Кутиите са мистериозни. Ние не знаехме какво има вътре. Аз бях последният човек, който си взе всъщност кутия. Имаше 3 останали. 2 зелени и тази лилавата. И тъй като лилаво ми е любимият цвят, очевидно, си взех нея. Айде вие погледнете първи. Добре, значи сега ще ви кажа, снимахме се с Пам до едни кутии и аз отварих една... какъв цвят беше? Жълта ли беше? И видях този шал. Ще ви прекача тук кадъра. Но наистина има неща в кутиите. Вау! Колко е красиво. И този шал, буквално бях така, толкова е красив. И си мислех си как искам да ми се падне този шал. Но си казах какъв е шанса. Окей, много говоря. Този шал няма да го дам на майка ми, съжалявам. Ще си го задържа. Погледнете го. Той е огромен. И си представям лятото на плажа. Ще си го вържа. Ще си го вържа така. Продължаваме нататък. Това е лосьон за тяло. Супер. Това е много добро за мен. Така ще ги помириша. Този е една идея по-силен и може би ми харесва повече. Много са яки. Много благодаря за готиното събитие, благодаря за поканата и така. А на всички вас до следващото видео. До скоро! Ако са ви интересни видеята, които качвам, ще се радвам да се абонирате за канала ми и да харесате видеото. И също така в момента подготвям Q&A видео, така че ако имате някакви въпроси, на които искате да отговоря, задайте ги долу в коментарите. Чао, чао!